Здравейте, колеги, приятели на ROMstyle. Днес ще гледаме как се добавя координатор UG600 към приложението на Saus Premium Lite. Ние вече сме го изтеглили на телефона, така изглежда приложението. Когато влезнете в него, след като сте го инсталирали, разбира се, трябва да си създадете профил или най-добре профила на вашите клиенти и съответно да влезнете вътре в него. Това е първата крачка. След като вече сте влезнали, е необходимо да си разопаковате координатора. В случая ще ползваме UG600, тъй като той е по-добре познатия на пазара. Скоро ще направим и друго обучение, което ще бъде за UG800, който е неговия наследник. Вадим всичко от кутията. В случая аз вече имам включен захранващ кабел и кабел за интернет. Както и преди стана дума, трябва да знаете, че за да направите първоначалното обвързване на координатора с системата, ви е необходим рутер с интернет и съответно LAN кабел, който влиза отдолу в устройството. Така, някои от вас може би са видяли, че за да стане обвързването трябва да свети в синьо. Във втората част на видеото съответно може да видите как избираме първо LAN връзка в приложението, след това вече търсиме Gateway. Като идеята е, че вече нашия Gateway, както се вижда на видеото, свети в синьо. Изчакваме известно време, след като сме започнали търсенето и натискаме веднъж бутона на Gateway. И изчакваме съответно. Отнема доста малко време, ставам бързичко, избираме си държава, съответно България, след което избираме часовата зона, в случая избирам София. Така въвеждаме си адреса на нашия обект, къща или на тези на клиентите ни. Пощенски код. Имайте предвид, че всичките полета в приложението са задължителни. И натискаме активация на Gateway. Така, след като изчакаме известно време, вече ще видите как Gateway ни е добавен в приложението. И съответно сега ще ви покажа и как можем да го открием, че е точно той в случай, че имате много различни Gateway. Отиваме на него, цъкаме го, след това отиваме на настройките и до зъбното колело има една лупа с око, която ни позволява да идентифицираме съответното устройство.